В ръцете си държа една уникална книга, продадена в многомилионен тираж. Какво се крие в нея? Как е променила живота на хората, които са я прочели и как е възможно да се избавим от нашите нежелани емоции, страхове, самосъмнения и психосоматични болести и болки? Много ми е приятно да кажа добре дошли на гости на Дарина Цветанова и Марк де Турк. Да. Здравейте! Здравейте! Welcome! Thank you! Ще си говорим за дианетика. Нека да започнем от там. Какво всъщност означава тази дума, дианетика? Да, very interesting. The word dianetics is a word which is put together. Думата дианетика е дума, която е съчетана. It's dia, which means through, comes from the Greek. Произходът е гръцки, dia означава през. And netics comes from the Greek nous, through the mind. И нетика идва от nous, от гръцки отново, което означава през ума. So it's through the mind. Тоест през ума. Or или the modern science of the power of the mind on the body. Или това е модерна наука за силата на ума върху тялото. Авторът всъщност засяга много теми в тази книга. Кое всъщност може ли да кажем, че има някакъв главен проблем, който ни пречи да действаме? Да. So, Mr. Ron Hubbard, he wrote more than 530 books. Рон Хъбърт е написал повече от 530 книги. This one is actually his first main book. И тази всъщност е първата основна книга негова. And it was written in a moment, 1950. И е написана в момент 1950 година, where there was a nuclear possibility of a nuclear war. В момента, в който имало възможност за ядрена война. People, a lot of people were ill. Много хора са били болни. And Ron Hubbard was looking at the solution for the strange things people do in life. И Рон Хъбърт търси решение за всички тези странни неща, които един човек прави в живота си. But before publishing this book, he published two small books, basically. Но на практика, преди да публикува тази книга, публикува две други малки книжки. I mean, it was not a book at that time, it was like a novel or a writing things in a newspaper. And then later on they published it as a book. Всъщност, то не започва като книга, започва като различни статии в вестници и по-нататък е публикувано като книга. And he was looking at solutions for the mind. И той всъщност търси решение за ума. You know, in a world where science became more and more important. В един свят, в който науката става все повече и повече важна. Рон Хъбърт as an engineer. Рон Хъбърт като инженер. He said, yeah, but okay, people develop science, but they don't develop the mental health. Казва как добре хората те развиват науката, обаче всъщност те не развиват умственото здраве. And the solutions between brackets existing before. И решенията, решения в кавички, които съществуват преди това. You know, like psychiatry, psychology, were not, let's say, efficient enough. Каквито са психологията, психиатрията, да кажем, че не са били достатъчно ефективни. So, since he was an engineer. И понеже е бил инженер. His research on the mind. Неговите проучвания за ума is unique. Са уникални. Because it is exact with exact steps. Понеже са точни, с точни стъпки. Which a lot of people they are still astonished of the exactitude of how much knowledge is in this book about the mind. И доста хора остават възхитени колко е точна всъщност, колко са точни тези стъпки, колко е точна науката за ума. Да. I mean, there is some professors in psychiatry. Има някои професори по психиатрия. They say we learn in one book more than in 6 years of university, you know. Които обясняват как научават повече от една книга, отколкото са научили 6 години в обучението си академичното. That's why this book became actually very fast bestseller. И на практика за това тази книга става толкова бързо бестселър. And it's remained a bestseller. И си остава бестселър. Истинско богатство. Да, and the reason is. Причината е. You don't have to follow 5 or 6 years of university. Че няма нужда 5-6 години да учиш. You just read a book. Просто прочиташ книгата. And you apply it. И я прилагаш. And you can help yourself and others. И така можеш да помогнеш и на себе си, и на други хора. So this book has been published with the mission.
И тази книга е публикувана с мисията, so that everyone on this planet who wants, за да може всеки човек на тази планета, който иска, can read it, да я прочете and can apply it, и да я приложи. And that's unique. И това е уникално. Прекрасно. А лесно ли е всъщност приложението? Лесно? Is it easily applicable? Yes. Да. The text is a big book, you know? It's like yeah. A big book. But there is also a video for that. Това е една голяма книга, нали, както изглежда, но има и видео, което не е толкова дълго. And of course, there is new words. И разбира се, има нови думи. And that's why there is also a dictionary in this book. Yeah. И затова има и речник, който е заедно с книгата. Because this is also something that Ron Hubbard discovered, not discovered, but yeah, somehow discovered. Защото това е също нещо друго, което самия Хъбърд открива. Is that when people read a book, че когато хората прочитат една книга, and on this page, if there is a word they do not understand, и има страница, която има дума, която човека не разбира, they continue the page, but they forget it. Когато продължат да четат, да, забравят какво са прочели. So he wrote another book. И затова пише и друга книга. Which we're not going to talk about now. Нали, за която няма да говорим сега. But which goes about how to learn. Но която също обяснява човек как може да учи. And it starts with, and every book of Ron Hubbard starts with the following. И всяка книга на Рон Хъбърд започва последния начин. Be certain. Бъдете сигурни. You do not pass misunderstood words. Че не подминавате дума, която не разбирате напълно. That's why in all books of Ron Hubbard you will see this for those people who have the whole series. И затова в неговите книги хората, които имат всички серии, могат да видят. There is a dictionary. Че има речник. Explaining. Който обяснява. The technical and sometimes not so technical words. Техническите и понякога не до там технически думи. We think people might sometimes misunderstand. Които смятаме, че хората понякога могат да разберат погрешно. Което е важно, на пръв поглед наистина изглежда страшна и тежка, но всъщност е достъпна за всеки. За да напише такава книга, самият автор според мен трябва да има много така дълъг житейски опит. Какъв е всъщност опитът на Рон Хъбърд? Yes, so Ron Hubbard was first of all an engineer. На първо място той е инженер. Nuclear engineer. Ядрен инженер. He studied also going back to the past, which is like anthropology, and he also studied some of the psychology, philosophies. He studied many things. Всъщност е изучавал антропология, философия, много неща е изучавал. Да. За ученето добре, но чисто житейски, какво му се е случвало с тези травматични, примерно, събития в живота ни? He also lived. Също е живял. He says basically, I saw more than 20 different cultures. Всъщност той казва как е видял повече от 20 различни култури. Know, including the Western European culture. Включително западноевропейските. He lived like in Africa, in the woods. Живял е в горите на Африка. Да, and in the war, he at some moment he became blind on one eye and had some problems with his leg. И в даден момент през войната започва да ослепява с едното око и да има проблеми с крака си. And he applied these techniques on himself and it went better. И прилага тези техники върху себе си и нещата се подобряват. Yeah, during the war, he also went to hospitals of soldiers, where he applied this, he did research and at the same time he applied the knowledge of this book. По време на войната всъщност е ходил и в болници, където имало ранени войници, върху които, освен че е правил проучвания, и е прилагал всъщност своите проучвания и е видял резултатите. Да, it's not just a book invented on the, you know, the Rila Mountains, you know? Или как да. Да, it is done, lived. Това е опит от живота, lived, което е много yes. хубаво. Yes, and all people who are doing Dianetics. Това е книга, която не е измислена на Рила планина и всички хора, които се занимават с нея. You know, all people who read this book, they also lived. Like me personally, I applied it and I lived really from I lived in China, I live now in Bulgaria. I'm coming from Belgium and I did lots of things to see for myself. Всички хора, които я прочитат, могат да приложат нещата върху себе си. Аз също съм бил в Китай на различни места и също съм опитвал много неща и съм я приложил и тази книга върху себе си. Да, so the experience of this guy, така че опита, който има този is човек, living experience, е житейски опит. And when you read the book, you see this. You see that it's really practical, alive.
И ще видите, когато прочетете книгата, ще видите, че всъщност е наистина практичен и е житейски. Прекрасно. Авторът обръща внимание на четирите динамики. Кои са тези динамики? When you talk about dynamics, когато говорим за динамики, it's a drive to survive. Това е един порив за оцеляване. Right? And every living element on this planet has this. Който всеки един жив елемент, организъм на тази планета притежава. Not only people. Не само хората. Also animals. Също и животните. Insects. Насекомите. Plants. Растенията. You know, there is this drive to survive. Има този порив за оцеляване. And Dianetics talks about four dynamics. И Дианетика говори за четири динамики. Later on he discovered four others. По-нататък той открива четири допълнителни. But the four dynamics are ways to survive. Но тези четири динамики, това са начини за оцеляване. You know, which are in balance. Които са балансирани. But if you make a loop there on this drive to survive. Но ако се вземе една лупа и се погледне този порив, стремеж за оцеляване. You have indeed four. Наистина се получава четири разделения. The first one is yourself. Първото е ти самия. You know, survival as yourself. Jaqueline, with your dreams, with your thoughts, with your habits, with, you know, with your goals. That's you. Оцеляване за теб самия. За теб като Жаклин, с твоите мисли, с твоите мечти, с твоите навици. Оцеляване за теб. Then the second dynamic is what we call the sex dynamic. Втората динамика е това, което наричаме сексуалната динамика. This is two parts. И тя самата е разделена на две части. You with a partner, so that there is another generation, kids. Която включва теб с твоя партньор, за да създадете ново поколение, нали, децата. And then the second part is the care of this family. И втората част е грижата за семейството. You know, especially in Bulgaria, this is very strong, this family drive. И особено в България това може да го видим доста силно този семеен порив. And even if you would not be there anymore, this second dynamic would still drive. И всъщност дори нас да ни няма в нея, този порив във втората динамика все още ще върви. And then the third dynamic is the groups. Третата динамика са групите. You know, you as a group of Storbege. Вие като групата на Storbege. You with your social groups. Вие с вашите социални групи. Sport group eventually. Евентуално спортни групи. You with the group of the ladies. Или ти с групата на дамите. Every person, every animal, every insect needs cannot survive alone. Всеки човек, всяко насекомо или животно не може да оцелее само. So it's not possible to live alone. On this planet. Тоест на тази планета е невъзможно да живеем сами. So everyone has this drive somehow to live via the group and for the group. И така че всеки един от нас има този порив да живее през групата и за групата. Right? And then the fourth dynamic is humanity. И след това четвъртата динамика е човечеството. You know, the black, the white, the yellow, the cigans, etc. Черни, бели, жълти и така нататък. So nobody on this planet. Няма човек на тази планета. Can say only the white survive. Който може да каже само белите ще оцеляват. Right? Because the white are more creative. Например. Защото те, например, са по-креативни. You know, there is also a very interesting movie Django's Unchained. Има един много интересен филм Джанго Безоковен. Да, where DiCaprio says, "Yeah, black people don't have creativity." Който ДиКаприо казва, да, чернокожите нямат креативност. But where the German guy says, because DiCaprio is a fan of D'Artagnan, right? И германецът там казва, понеже ДиКаприо е фен на Д'Артаньян. You know, The Three Musketeers has been written by André Dumas, which is a black guy. Как тримата мускетери са написани от Дюма, който е чернокож. You know, and imagine if there would be meteorite falling on this planet. И си представи, ако има метеорит, който заплашва да падне на планета. You will see that this dynamic is very strong. Humanoids want to survive as human people. Тогава ще може да видим колко е силна тази динамика. Ние хората искаме да оцеляваме като човечество. These are the four dynamics. Това са четирите динамики. And the solution. И решението е to do the best for most dynamics. Да се прави най-доброто за най-голям брой динамики. In any situation. Във всяка една ситуация. And the worst situation. И най-лошата ситуация. Is to do the worst for most dynamics. Е това да правиш най-лошото за най-голям брой динамики. That's basically the basic of this book. И на практика това е основата на книгата. Да. And then L.Ron Hubbard asks himself why people then don't do it. И Рон Хъбърт обаче тогава се чуди, защо хората не го правят? Well, that's the whole book about and what to
change it, how to change this. Всъщност за това говори цялата книга. Какво човек може да направи, за да го промени? Да. Което наистина, и мисля, че всеки един от нас има нужда от такава лампичка. I'm sure when I 26 years ago I read this book. Аз съм сигурен преди 26 години, когато прочетох тази книга. I said, oh my God, oh Боже, like they say in Bulgarian. Everyone needs this. Си казах, Боже, всеки човек има нужда от нещо. And from that moment on, и от този момент нататък, whatever I did in my life, каквото и да съм правил в живота си, I always made sure that there was some Dianetics books with me, because people need this. Винаги съм се уверявал със себе си да имам няколко книги Дианетика, защото хората имат нужда от това. You know, it's the simplest way. Това е най-простия начин. There is 52 million people, I think, who read Dianetics. I think, I'm not sure, that it, every day it grows. Има около 52 милиона души, които са прочели Дианетика. Не съм сигурен точно за числото, тъй като всеки ден нараства. I know that at some moment, но знам, че в даден момент, someone asked to a group of 1000 people, някой пита група от 1000 души, who read the book Dianetics? Кой е чел книгата Дианетика? They asked the following question. Питал е 1000 души, които са чели книгата Дианетика. Did Mercedes save your life? И ги питат, Мерцедес спасили ли са ви живота? You know, 3-4, yes. 3-4 дигат ръка. Did Macintosh, Apple save your life? Macintosh, Apple спасили ли са ви живота? You know, like 20 people put on their hand. Около 20 души си дигат ръката. Did Dianetics save your life? Дианетика спасява ли ви живота? 97% put on his hand. 97% си дигат ръката. That's the power of this book. И това е силата, която книгата има. It's extremely powerful. Това е невероятна сила. If you read it, ако я прочетете, and if you apply it, и я приложите. Да. Благодаря ви много за този разговор. Призоваваме с това видео наистина хората да се открехнат и да разберат тази книга и да я приложат в живота. Mm-hmm. Не просто да я прочетат, защото да, може би това е най-лесното да я прочетем. Mm-hmm. Да разберем, да я осмислим и да действаме. Абсолютно. Абсолютно. Благодаря ви много за този разговор. Мале. С издателство New Era си говорихме за книгата на Рон Хъбърд «Дианетика».